Честит национален празник и добре дошли в Гран При България. Макар Red Bull да доминираха през цялото време и да спечелиха състезанието в Бахрейн без какъвто и да е проблем, има големи напрежения в отбора. За британската медия Daily Mail, Йос Ферстапен, бащата на Макс Ферстапен, е казал, че докато Кристиан Хорнер е в отбора, това е тим шефа на Red Bull, ще има напрежение. Така, по темата в следващите дни със сигурност ще се спекулира много. За сега това е, което имаме. И това показва и лекото разделение вече в лагера на Red Bull. До сега всички бяха доста подкрепящи Кристиан Хорнер и както и жена му, така и шефа на цялостната фирма Red Bull се обявиха зад него и го подкрепяха и го уневиниха в всички тези скандали. Също така на места се поставя вече въпроса дали тези снимки и чатове, които вчера ви показах, са достоверни и откъде всъщност идват. Аз лично не мога да кажа дали чатовете и снимките са истински, не съм ги проверявал, прочетал ги малко, наистина на някои места пише много нехубави неща, при положение, че Хорнер има все пак семейство. Но ако предположим, че наистина всичко, което сме видели до сега е достоверно и си от него, това според мен поне в този момент от това, което аз съм видял, аз със сигурност не съм прегледал всичко, не е толкова юридически наказуемо, колкото е по-скоро проблем от морално естество. След като обработихме скандалите в Red Bull, за които със сигурност ще се говори в следващите седмици, тъй като не мога да си представя да няма ефект от всичко това, което излезна, предлагам да минем към спортната част. Състезанието като цяло беше доста досадно и показа, че Мерцедес фактически са на трета позиция от към сила на колата и се борят плътно с Макларен и Астън Мартин до някъде, макар че Астън Мартин по-скоро отиват към пета позиция. Red Bull, както винаги, е на първо място, а Ферари бяха на второ, като промените, които те взеха и направиха през зимната пауза, основно върху задното окачване, явно са постигнали ефектите си и тези промени върху задното окачване, които намаляват използването на гумите, са ги направили не само еднакво бързи в квалификация, а на първо място са им дали повече скорост в дълга серия от обиколки. Друг факт, който е също много интересен около състезанието, е това, че колите наистина, всички коли се подобрили много като темпо и ако Red Bull от миналата година беше участвал в състезанието, тази годишния Red Bull ще да го задмине с една обиколка. И това също ни показва, че всички отбори от сорта на Ферари, Мерцедес, Макларен и Астън Мартин, т.е. всички, които преследват Red Bull, всъщност въобще не седят на едно място, правят много големи стъпки напред, но всички отбори от Формула 1 се движат с много голямо темпо напред, тъй като новите правила все още не са много стари и стъпките, с които се подобряват колите, са все още доста големи, т.е. дори да се правят големи стъпки, като всички правят тези големи стъпки, всъщност стоиш на едно място. Основното разочарование в Мерцедес, според мен лично, е тъй като те наистина показаха много хубаво темпо в петък и като цяло тестовете им минаха доста добре и имаше като една надежда да скриват нещо и все пак да са по-бързи, отколкото изглеждаха. Но се вижда, че още не са до там. Моята лична надежда е, че все още са си запазили този темп на бързо развиване в рамките на сезона, защото ако се върнем към 2017-2018, защо Мерцедес печелиха винаги титлите? Те започваха с леко по-слаба кола от Ферари, ако си спомняме годините, когато най-интензивно се бориха Фетел в Ферари и Луис Хамилтън в Мерцедес. Ферарито винаги печелеше първата надпревара от годината и след това Мерцедес лека по лека с времето, ставаше се по-бърз. Както и разбира се, Ферари правеха много глупави грешки, които им взимаха на важни места много точки и по този начин губиха
така да кажем, инициативата в битката Хокенхайм, в Сингапур сблъсъка на Райконен и Фетел с Макс Верстапен и по този начин също загубиха много точки. И тези грешки бяха до някъде един от големите фактори, но и развитието в рамките на сезона при Мерцедес със сигурност беше много по-голямо и много по-добро. 2021 също е до някъде пример, макар Мерцедес да бяха спечелили първите 3 състезания, ако не се лъжа, или не, първите 3 от първите 4 състезания ги беше спечелил Луис Хамилтън в Бахрейн, в Портимао и в Барселона, но след това инициативата мина към Red Bull и те някакси изглеждаха, че колата им е доста по-добра и чак към края на сезона пак се завърна тази сила в Мерцедес при последните 4 състезания, разбира се. Когато и Луис Хамилтън влезна в невероятно темпо, но и разбира се там около Бразилия имаше и дали не са включили пак парти мода, този много популярен термин, който те имаха в миналата ера на болидите. Но това са много далечни спекулации, затова може да си говорим някой друг път, когато се фокусираме върху 2021 или моторите. Със сигурност обаче ще говорим в близко бъдеще за Мерцедес, тъй като там все още кокпита на Луис Хамилтън остава свободен. Ще говорим за Кими Антонели, който е в Формула 2 в момента. Дали той евентуално може да влезе в Формула 1, макар че това да е доста нереалистично, т.е. дори да спечели. Според мен, както познавам Тото Волф до момента, той ще го остави в Уилиамс или в някой друг отбор и ще го вземе чак на 2 или на 3 година в Формула 1. Няма да му даде този директен старт в топ отбор. Подобно на Луис Хамилтън, който директно тръгна в топ отбор, именно в Макларен. Ще говорим също и за всички останали пилоти, евентуално Сайнц, може и някой друг да се окаже в добра позиция да влезе в Мерцедеса. Но това ще бъде отделен клип и ще дойде евентуално преди следващия уикенд, за да хванем евентуално, може би утре, други ден, т.е. тези дни. Последно преди Джеда обаче, за разпределението от сега, това, което аз мога да кажа като своя експертиза на силите, според мен също мерцедесите ще имат много голям проблем, не само производителя отбор, а и клиентските отбори, т.е. Макларен, Астън Мартин и Уилиамс, тъй като всичките имат доста голямо съпротивление, като Уилиамс може би ще е най-бързи от тях, макар че и те тази година имат по-различен болид от този от миналата година, който беше така аеродинамично доста упростен и нямаше толкова много притискане, но затова пък беше доста бърз на правите. Red Bull, както винаги, ще са според мен на първо място и Ферари ще са след това, подобно на Бахрейн. Това обаче по-детайлно може вече да говорим след първата и втората свободна тренировка, а до тогава евентуално ще дойде обещания клип. Благодаря за гледането, това беше всичко от Гран При България и се насладете на утрешния почивен ден.